Сара. С огромно разочарование съобщавам, че днес отново сме обичайните заподозрени. Иначе участие във Фейсбук имаме много активно, но тук на място, когато наистина има нужда от помощ, ето Джон е тук, Жорито е тук. Повече на него горкия, на всичките ни пусна, само ние да идваме. Сякаш в предишните си животи сме убили майките си и бащите си. Тук като няма лете, няма зиме, няма делник, няма празник. Кажете ми, маменца. Навън е гадно времето, тъмно е. И тук е малко... Слънчо, Слънчо! При кой си ти? При майка си? При Роза ли? Слънчо! Я! Строчи! Строчкото! Строчкото! Ви какво сте се наредили там на леглото? Ага. Маймунки? Лъки? Чарли? Стига! Ох, милички, ами той сладичък, този е болничък, е изолиран отделно. Като оздравее. Ще видим при кой ще ето и Радо е тук. И Плами е тук. Плами! Плами! Обичайните заподозрени пак сме тук. Нови хора няма. И от другите по-редовни също няма. Не искам никой да упреквам. Знам, че са празнични дни. И знае, че всеки си има някакви планове. Но да не забравяме, че и ние си имаме планове. Ние сме хора. И лично аз, когато купих този, бях докарала 4 или точно 6 кучета. Това беше идеята, да не прибираме кучета, докато не сме готови, и дори ограда няма. Наистина, като направя така сметка, доста работа имам свършена тогава. Наистина сме много напреднали, но по-лошото е, че напреднаме с бройката кучета, т.е. всеки се обажда, има много фотографии, всеки давай, гледай го, няма кой. И ние пак много пъти отказвам, но в крайна сметка колежките като в по-лошо състояние в някоя клиника оставят, това казват, за да коментираме рано. И те не дава сърце да ги оставим, как ги вземем. А пък повече от половината са по неволя, т.е. отхвърлени. И това в ужасно състояние. Така че можем да ги хвърлим обратно. Знам какво кажа, наистина съм ужасна. Стига, че условията са ужасни още. За мен изначалната идея, когато взех този имот и когато имах намерението да правя приют, не беше такава животна, да беше такава мистерия, ние да се причиняваме този тормоз и това е ужасно. Ужасно е, защото правих много с надеждата, че колкото активни хора има във Фейсбук, поне 2% от тях или 1% да идваха на място да помагат физически, щеше много да помогне на нас и на животинките. А така ние се чувстваме сами и затова сме отчаяни. Нямаме достатъчно средства, знаете, нямаме нямаме за да наеме персонал, който да чиства всеки ден. Нормално би било да има такъв човек, един или двама гледачи, айде не един. А ние да идваме да се лекуваме, да се играем с тях, да ги социализираме, да ги разговорим. Обаче, за съжаление, нещата не стоят толкова розово. Картинката е трагична. Аз съм отчаяна. Все още имам някаква капка надежда, че нещата ще се оправят. Правя всичко. Дай Боже, Бог да е на наша страна. Защото така нещата не могат да продължат. Коледа! Коледа! Къде е Коледа? Коледа е вече 3-та година при нас. Имаше дюрофилария, лечението приключи. Рая 2. Тангра! Красивите ми деца.
Да, мамо, да, много ви обичам. Ой, Боже! Ой, Коледа, ето го Коледа. Красавец.